Пляскай! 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 Колко секса си тази вечер! Здравейте на всички мои фенове! Мерси на всички, които искаха да коментират на миналия клип и не го направиха, защото YouTube са глупаци, брат! Значи, аз наистина не го разбирам! Какво? Значи, брат! Натиснал съм, че клипът ми е направен за деца, защото в него няма глупости, няма секс и наркотици. Няма коментар. Какво правят? Вече децата не могат да коментират. Какво правим? Какво правим? Добре, просто вече няма слънче, клипът ми е направен за деца. Какво да направя? Човек, и след той хората ми пишат, иска да коментирам, обаче ще изключу коментарите на последния клип. Не, брат, всъщност не съм. Цялата полза от този клип замина. Целият смисъл. Смисъл беше да коментирате, за да разбера какво да направя. То какво стана? Почти никой не успя да коментира, защото YouTube са... Все пак видях някои от вашите предложения. Имаше две предложения за фитнес и няколко за стрим. Така че този клип ще е за фитнес, а за стрим ще се оговорим. Уно проблема още, че не знам дали сте на училище. Защото ако сте на училище, не мога да стримам когато си искам, защото няма смисъл хората, които искат да ми гледат стрима, да го пропуснат. Така че кажете ми някакъв часови диапазон. Това е последното и след това вече ще се оговорим за ден. Знам, че за събота неделя няма значение кога ще стрима, обаче не мога. Събота неделя съм винаги адски натоварен и или ще съм адски изморен и настроението ми на стрима няма да е блестящо, или просто няма да мога, няма да е абсолютно никога. В този клип ще дам няколко съвета на хората, които искат да качат килограми. Защото в фитнес индустрията това да качиш килограми е точно толкова голям проблем, колкото това да смъкнеш килограми. Всъщност не трябва да съм стил чула постоянно, защото с стил чула пенсо се легава. Като съм без чула съм горе-долу сериозен. Наистина много хора не знаят как да качат килограми. Включително и аз допреди около година. Смятах, че просто имам бърз метаболизъм и никакъв шанс да кача килограми. Не. Всъщност, абсолютно всеки може да качи килограми. Тук говорим за просто качване на килограми. Не говорим за чиста мускулна маса. Защото ако искаш да качваш само абсолютно чисто мускулна маса, трябва наистина много повече следение на абсолютно всичко. На белтъци, на протеини, въглехидрати, абсолютно всичко трябва да ти е на точно правилното ниво. Докато много хора, когато започват на фитнеса, трябва просто да качат килограми. След това, вече ако трябва нещо да се променя, нали, то идва с времето. Но понякога е важно просто да качиш малко килограми, за да виждаш реален прогрес. Брат, тъп тега! Ей! Бай в този камион! Сега жалко, че ме изгонят в къща на хуя статай. Да скопя. Голямата мистерия. Как да качим килограми? Не мога да приемам колко много хора съм чувал да казват. Аз не мога да качам килограми. Аз лично около 2 години ходех доста постоянно на фитнес, без кой знае каква промяна. Защото бях 1,95 и бях 78 кг. Сега за около година и половина съм качил малко повече от 10 кг, мисля, че, което за мен е много добре. Не миналия, по-миналия март. Бях 82,5. Сега съм почти 84. Което е... Много добре, брат. Сега съм почти 94. Но как става? Как просто качваш килограми? Истината е ядене. В смисъл, че какво очакваме? Какъв е той нереален съвет, който мрича и скачва килограми? Ядене, калории, просто яще. Моя личен съвет и това, което аз не направих, но може би ще е по-хубаво да направя, е теглите си приложение като MyFitnessPal. Не съм спонсориран, просто аз използвам него, затова ви давам пример с него. Освен MyFitnessPal има много други приложения, които следят калории, но MyFitnessPal е просто това, което аз използвам. Теглите с MyFitnessPal и започвате да въвеждате в един напълно нормален ден какво ядете. Примерно ядете 1800 калории този ден. Просто качвате целта си с 500 калории. 2300. И започвате да работите към тая цел. Да, от начало също е много гадно. Аз лично от около 2500 калории направо качих на около 4000. Това беше гадно, но се свиква, повярвайте ми. Просто трябва да се научиш на малки такива чийт кодове. В смисъл, сутрин си правиш мюсли. Слагаш млякото, слагаш мюсли и принципно слагаш банан. Този път служи по-малко банан
и просто пръсни две лъжи течен шоколад. Той директно те хвърля 100 калории на кое. Искаш да направиш шейк, принципно си го правиш с мляко и с банан. Блъскай 5 лъжи сладолед. Няма проблем, човек. 100 калории отгоре. Някакви такива малки неща. След като си че си свикнал на новите си калории, т.е. е напълно нормално да ядеш между 2200 и 2400 калории, качваш още 500. И така нагоре, докато не си стигнал теглото, което искаш. Защото нали не можеш да го правиш вечно, просто има големия риск, по-за станеш адски дебел. Нали, пак казвам, това не е качване на чиста мускулна маса, това е просто качване на килограми. Просто да станеш 3 килограми, 2 килограми, друг зависи от тебе. Ако не тренираш, просто да станеш по-дебел. Ако тренираш вече, повечето калории, ти помагат за това да станеш и по-здрав. Да, нали, не се очудвайте, ако и тренирате, и изведнъж имате малко шкембе. След като своите килограми, килограмите, които искаш, просто променяш начинът си на ядене, започваш да ядеш по-чисто, но все пак същите калории, и си оправяш нещата. Знам, че го казвам изучавски просто. Но реално е така. Да разведем съвсем малко обстановката с една простотия, защото този клип стана малко по-сериозен, отколкото си мислех. Не мислите ли, че устата е супер луди изпълнител, човек? В смисъл, аз не съм много се изнявам, че не живея във времето, в което твори устата! С Азиз Амаре, то е пахти бруталното ду. В момента всеки изпълнител пасти да яде пред устата и Азиз. Те ма имат като цяло само две песни, поне аз толкова знам. Едната е на Щакай се, и другата е оная, другата ще я знаят. Искам да вървам и точно сега. Да, сетих се. Човек, устата е супер луд. Ако някой всъщност не е слушал песните на устата, брат, what the fuck are you doing? Въйсуши устата! Устата! Още един малък съвет за хората, които искат да качат килограми преди да прекратят това видео. Докато ядете и точно преди да ядете, не пиете нищо. Знам, че всъщност така не е много приятно понякога, но в момента, в който пиете нещо, апетита ви рязко намалява. Принципно е оптимално, ако имате порция храна, която знаете, че няма да ви е много лесно да изведете, преди това и по време на порцията не пиете вода. Пиете вода пълно час преди да ядете. Не, това го говоря, ако имате вече приготвената порция, защото нали, ако сте пили вода и трябва да ядете 15 минути, вие не знаете, че ви сервирате такос нещо или че имате такос нещо да ядете. Няма как да се направи точно графика, но наистина е много по-лесно да ядеш, ако не си пил и ако не пиеш, нали, каквото и да е, то не е нужда вода, каквото и да е. Ако ви е харесал, може да му дадете един лайк и след това да напишете долу в коментарите кога предпочитате, в кой часови диапазон предпочитате да е стрима. Защото, щом някой човек го иска, че го направи. В смисъл, двама човека да ме гледат, никакъв проблем. Просто искам наистина да има поне един човек заинтересован. Нали то може да го правим като лайф чат човек. Един да ми пише, аз да си говоря само с него. Но проблема, просто поне един човек да е заинтересован. Да. Мерси много отново, че гледахте и ще се видим в следващия клип. Чао! Ти беше брат тъп. Чао!